седмица, от 13 до 19 юли, пазарната динамика изисква прецизна адаптация. Понеделник започва с червена зона, повишен риск от неочаквани финансови сътресения. Днес запазете фокуса, избягвайте импулсивни транзакции и изчакайте. Вторник отваря ключов прозорец за стратегическо заземяване. Това е моментът за консолидиране на плановете ви. Финалът на седмицата, от 17 до 19, носи потенциал за иновации. В Астрикс не гадаем. Ние следим системните цикли, за да ви дадем времево предимство. Това е вашата навигационна карта. За пълна прецизност използвайте персоналния си тайминг. Инвестицията в яснота струва колкото един обяд, но носи сигурност за целия ви бизнес. Сканирайте QR-кода и вземете вашият личен анализ. Не рискувайте живота си. Намерете ни в социалните мрежи, подкрепете канала ни, коментирайте, споделяйте. Нека вашите приятели научат за нас.